Господи, помилуй, Иисусе Христе, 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 Господи, помилуй, Иисусе Христе. Я Аллах, я Аллах, я Аллах.
Hanımların
веги на любовта ме задвижиха толкова силно, че накрая отровиха умът ми и той просто се предаде. От едно зрънце ражда се цяло поле с пшеница. Накрая едно семе в хиляди превърна се. О, Фирула, ти доведе тази истина до нас. Накрая ти доведе ни до възлюбения. Hello.
благодаря, че ни слушахте. Браво! Специален поздрав за нашите гости от Турция.